Нов опит за атентат срещу Тръмп. Така гръмнаха доста световни медии. Сега, дали имало атентат, дали не. Тук ще кажа сега в това видео какво мисля аз по този въпрос. Преди да го направя, разбира се, ще ви призова да се абонирате за канала, за да продължава той да добива популярност. Сега малко повече преди да направя своя коментар относно това, което се е случило. Накратко ще ви цитирам част от информацията, която намерих. Пушка е била намерена след стрелба в близост до международното голф игрище Тръмп, където Доналд Тръмп е играл голф. Съобщено е, че един човек е арестуван във връзка с изстрелите в близост до Доналд Тръмп, но забележете, те посочват, че остава под въпрос дали за подозрение е стрелял пръв, или изобщо е стрелял, или са стреляли само служителите на Secret Service. С други думи, това, което са намерили хората от Secret Service, е човек застанал в храстите с автомат Калашников. И в крайна сметка това е информацията, която имаме. Тоест, той стрелял ли, не е ли стрелял, те стреляли ли са по него, други хора ли са стреляли помежду си, има и такава версия, че някой е стрелял пред голф клуба, като става въпрос за двама души, които нямат нищо общо с цялата работа, така че много неясно, но аз тук искам да направя един друг коментар, който няма да засяга детайлите в случая, защото те не са ясни, са теоретични. По-скоро тук отново говорим за едно послание, една символика. А именно, че Доналд Тръмп отново е обект на атака. И тук, честно казано, започвам да се съмнявам дали тези неща се случват реално или дали не са контролирани. Първият път той бе ранен в ухото, бе хванат въпросния, който е стрелял по него, всичко така. Някакси след като се случи, премина изключително плавно, изключително ясно, много бързо някакси се реши всичко около цялото това нещо. Доналд Тръмп спечели изключително много, разбира се. Не казвам, че е прекрасно това, нали, да те гръмнат в ухото, но той спечели чисто като PR, чисто като, ако щете, като гласоподаватели в Съединените щати, защото когато приемеш ролята на жертва, винаги получаваш малко или много симпатии, солидарност най-малкото. Отделно той излезе изключително геройски от тази ситуация. Знаете снимката с дигнатата ръка и всичко останало. И сега имате още един втори такъв случай. Сега не са стреляли по него, или пак казвам, не е ясно дали са стреляли по него, но нямаше, нали, чак такъв отзвук отново да излеза победоносно с дигнати ръце и развяти знамена. Но отново на същия принцип. Отново Тръмп е обект на атака. И то отново ще спечели от това нещо. Аз тук започвам да задавам въпроса, ако реално определени кръгове в Съединените щати желаят да убият Доналд Тръмп, дали ще се провалят два пъти. Сами знаете, че американските президенти, когато някой реши, спира се от хората с влияние в Съединените щати, ако бъде решено, че определен президент на Съединените щати трябва да бъде убит, обикновено това се случва. Обикновено, между другото, се прави и по-късно, защото не става въпрос само за Кенеди. Знаете как е убит и Ебрахам Линкълн, така че започва някакси цялата тази работа да намирисва. Няма да се очуди, ако до президентските избори не излезе и така още един трети вариант за убийството на Тръмп. Сами знаете, че тук в този канал не веднъж съм казал, че ще е по-добре Тръмп да спечели изборите, републиканците, отколкото демократите. Ще бъде по-добре за Европа. Винаги го казвам, между другото, това нещо, но някои хора, когато слушат нещата, които говорят, те се хващат за една част и някакси следващата я пропускат според мен. Чува се нещо и започва да се пише коментар по това, което съм казал, и след това не се доизслушва това, което изразявам като мнение. Именно, че Тръмп, когато дойде на власт, ако дойде, би трябвало да дойде, ако нещата са чисти, те ще станат, пак казвам, по-спокойни по отношение на Украина, но много по-напрегнати по отношение на Израел и Китай. Тръмп е много по-праволинеен по отношение на изразяването на политиката на Съединените щати спрямо Китай. Той не веднъж го е казвал, може би заради това така буди доста симпатии, че много неща ги казва по-директно, отколкото би трябвало за един политик, но по отношение на Китай той винаги е посочил Китай като проблем. Антируската риторика при Тръмп, вие сами знаете, че тя е доста минимализирана. Намалена е. Честно казано, трудно е да се хване така коментар на Доналд Тръмп, който да се оприлича като крайно антируски. Отношенията с Русия със сигурност считам, че ще бъдат подобрени между Съединените щати и Русия, но много по-изострени спрямо Китай.
Тайван просто ще бъде нещо, което няма да се случи, т.е. да се анексира от Китай. Между другото, считам да направя едно видео за това, защо Китай не може да анексира Тайван. Много хора считам, че го намират за изключително лесно и че ще се случи скоро време. Близкото десетилетие не мисля, че Китай ще анексира Тайван. Имам своите доводи за това. Подготвям един материал относно тази тема и ще спра до тук, за да е интересно, когато го пусна. Но подобен тип инциденти, да се върнем на въпросния инцидент. Отново тук говорим за човек, който е много антируски настроен. Отново тук имаме връзка с Украина. Той дори искал да се ходи, искал е да ходи да се бие на страната на украинците като доброволец. А, така, въпросният, който са го хванали в храстите с калашник. Казали са му, че е много възрастен и че не могат да го пуснат в Украина като доброволец. Той дори е започнал да набира доброволци за Украина. Някакси това нещо придоби така отзвук от съответният акт, за съответния опит за покушение. Тук връзката каква е, честно казано, всеки може да си я търси, ако може да си я намери, но честно казано, това да опитваш да убиеш американски президент, защото Тръмп беше такъв, с това да изразяваш проукраинските си настроения, някакси в Съединените щати почна да придобиват някои неща в Съединените щати, да не казвам всички, но една част от нещата почнаха да придобиват изродни форми. Постоянното говорене за Украина, постоянното обвързване на Украина едва ли не със всеки проблем, това вече излиза от всякакви рамки. Дори така, една от официалните версии е, че въпросният Райан Рут, така се казва, въпросният задържан, е, че искал да убие Доналд Тръмп, защото искал да разреши конфликта в Украина възможно най-скоро. Тоест, това е нещо, което трябва да се приеме явно като нещо отрицателно. Та разбирате за каква риторика става въпрос, пак казвам, по някои отношения в Съединените щати и не само, но ако това се лансира като версия и ако се лансира въобще като оправдателна, това би било, разбира се, много, много абсурдно, но считам, че някои хора биха го намерили за оправдателна версия. Защото някои разбирания на Запад са, че войната трябва да приключи при украинските условия, което е невъзможно предвид това, което представлява Русия, това, което представлява Украина като отделни елементи от цялата картина геополитическа. Сега вече обвързаностите и на Украина и с Запада на Русия, вече с Азия, това, нали, не го намесваме, но взимайки ги като отделни елементи, е изключително трудно да си представим, че Украина наистина би поставила някакви условия за разрешаването на тази война. Много от вас ще се зачуят как точно пък Тръмп ще реши тази война. Договореностите обикновено, истинските договорености става въпрос, обикновено не стават обществено достояние за много дълъг период от време. Какво искам да кажа? Дори да се представят едни условия, може да са абсолютно крайно руски условия, между другото. Крайна сметка те да се окажат след време, че не са точно такива. Мога да ви дам пример с нашата българска история, когато българската държава е на път да излезе отново на картата. Се изключват едни споразумения между Русия и Австро-Унгария, Русия и Великобритания, тогава все още Британска империя. Споразумения, които въобще не излизат наяве не само тогава, когато са изключвани предхождащите ги години, 50, 60, 100 години след това не излизат на повърхността. Давам и пример с Райхщатското споразумение и с Лондонския протокол. Тези две неща излязоха този век. Този век наясно какво още, нали, е писано вътре, че няма да се създава голяма балканска държава и така нататък. Така че това нещо приложете го във всички ни големи споразумения и големи така мирове, които се сключват. Защото има такива обстоятелства, така да го наречем, да се случат подобни неща. Отделно, какви са договорите, договореностите, по-точно, които са сключвани между Русия и Западна Европа, между Русия и Съединените щати, между Русия и Китай преди тази война и какво пише там при определени резултати? Ето това е нещо, което ние не знаем. Така че как Тръмп ще реши нещата? Според мен нещата те са малко или много предначертани предварително, за да стане така, че нещата да излязат тотално от контекста на тези договорки, които са сключвани преди нея, преди самата война. Тя самата война трябва да излезе вече от всякакъв контрол, за да придобие и много по-световен мащаб, ако щете. Да бъдат намесени вече и Китай, обвързването на БРИКС да бъде много по-голямо вътре в тази война, разбира се, на НАТО. Но към момента няма такива начинки.
Тръмп просто ще следва това, което е предоговорено преди това. Той, за да ги говори тези неща, определено има нещо предвид. Той няма да отиде да щракне с пръсти. Той просто ще отиде и ще стъпи на основи, които са заложени в, в това нещо за този потенциален изход, който в момента така се очертава, именно Русия да откъсне Черноморския регион на Украина, включително и Одеса. Нахуването в Курска област, сега да не отварям нова тема, но мисля, че много хора разбраха, че не е реална заплаха за Русия по отношение на това да получи един негативен изход от войната. Тръмп ще успее да паузира нещата. Аз преди съм го казал, тази война няма изглед да бъде решена тук така изведнъж от раз с някакъв мир. Нещата ще бъдат паузирани, но това ще бъде достатъчно на Тръмп да излезе и да каже: ето, аз успях и направих това, което казах. Той ще успокои бойните действия, като, разбира се, бъде обещано, или по-точно бъде спазено това, което е обещало на Русия преди тази война по един или друг начин. И в най-общи линии, за да добиете представа това, което има предвид, е, че Украина няма да има никакви обвързаност с НАТО. Т.е. за да има такова паузиране, сами разбирате, че обвързаностите на НАТО ще намалеят, помощта най-вероятно ще спре за Украина от страна Съединените щати военна, но сами разбирате, че може да се действа и по втория начин, т.е. Съединените щати да финансират Украина през трети страни, и вече става много сложно. За това не искам да търсите директен отговор на това нещо, защото нещата не са черно-бели. Пак казвам, Тръмп може да успокои нещата, защото може да се получи едно отдръпване на запад на Украина, едно отдръпване на изток страна на Русия, може да се получи една буферна зона между Киев и Харков. Има много варианти. Има много варианти, така че не търсете черно-белите отговори, съдете по косвени признаци. Благодаря на всички, които ме изслушаха. Отново, преди да приключа това видео, ще ви призова да се абонирате за канала. Който иска да го подкрепи допълнително, може да го направи чрез членство в канала и чрез членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.